Видяхме всички картата на София днес. Ситуацията е такава, че с началото на отоплителния сезон, с падането на температурите през нощта, очевидно битовото отопление си оказва своето влияние, заедно с ситуацията с времето в момента, и виждаме веднага ефекта. Енергийно бедните домакинства, и не само, бих казал, много домакинства използват неефективни и замърсяващи източници на отопление. Обаче в случая това не е точно така, защото никой в момента не си пуска никакви печки. При температури от 25 градуса и 19 през нощта няма отопление. Но за така това бих поспорил, тъй като рано сутрин, тъй като аз живея в някои от най-замърсените региони, сутринта се усеща аромата на нещата, които горим, които, за съжаление, не се изчерпват само с въглища и дърва, а с всичко, което намерим някъде по улицата, така че ниските вечерни температури вече оказват влияние на отоплението и не бива да го подценяваме този факт. След седмица ще стане още по-страшно положението. И действително, енергийната бедност, както и да я дефинираме, има сериозно отражение за това. Не само транспорта, както споменах в отоплителния сезон, именно там трябва да търсим причините за значително завишените нива на фини прахови частици. Вие зададохте въпроси на кандидатите за кметове. Какво смятат да... Как беше точно формулиран въпроса? Как смятат да решат проблема с енергийната бедност, с замърсяването на въздуха или с реновирането на сградите? И тези трите елемента от правенето на политики са действително абсолютно взаимосвързани и реално се срещат в процеса на обновяване на сградния фонд. Независимо дали говорим за многофамилните жилищни сгради, както добре познаваме от програмата за саниране или националната програма за енергийна ефективност, или за еднофамилните сгради, за които си представяме, че са по-големите замърсители, макар че според последните проучвания това не е точно така. Нещата обаче се случват действително на местно равнище. Въпреки че финансирането идва от централното правителство, управлението на средствата и комуникацията с крайните потребители, мотивирането им за участие в програми за обновяване, е всъщност в ръцете на местните власти. Те го доказаха това нещо с сравнително успешното изпълнение на Националната програма за енергийна ефективност. Те бяха движещата сила. В тях са надеждите, че в следващите години ще успеем действително да прилагаме работещи мерки срещу замърсяването. Колко процента всъщност обхвана тази програма от сградния фонд? Защото това е много важно. В България сградния фонд е общо взето безобразно състояние. Дори и онова строителство от началото на прехода, може би дори е в по-лошо състояние от гледна точка на енергийна ефективност. Точно така, и действително програма, как споменавате, в поддържането на сградния фонд, но самата програма далеч не успя да реши проблемите, които имаме като общество, тъй като тя обхвана малко над 4% от всички многофамилни сгради, които можеха да ползват финансиране по програмата, а тя изключи всички еднофамилни сгради, а те са дом на половината от българското население, така че можете да си представите около 2%, малко над 2% от населението. Фонд, да. От населението или от населението? От населението. Това е странна методология. Какво значи от населението? Въпросът е, има в България толкова къщи, многофамилни или еднофамилни, колко от тях? Но това е, може би, не това чак толкова. Това е въпрос, да, на статическа информация, но можем да се ограничим до тези данни, които са абсолютно сигурни. Така или иначе, под 10% е прекалено много. Сигурност, малко. Като се има предвид, че тук става въпрос за 2 милиарда лева. Това е един обем на програма за подпомагане на обновяване, който няма никъде другаде в Европа. Какво предстои? Първо, явно е, че това с пари от Европейския съюз не може да бъде продължено. За да стигнем до по 80% реновирането на сградите. И по-важният въпрос е, какво става с панелните комплекси в България? Отвъд енергийната ефективност, да, и изолация. Два свързани въпроса. Първо, както ни съветват всички в Европа, трябва да си направим много ясна оценка на състоянието на сградния фонд и да имаме стратегия за неговото управление. Тъй като може да се окаже, а ние все още нямаме реално измерване, реално проследяване на състоянието на сградния фонд, може да се окаже, че много от панелните сгради не подлежат на обновяване. Трябва да се инвестира действително в проучване на конструктивната устойчивост на панелните сгради. Това са две много различни неща. Точно така. Едно е да бъде изолирана сградата, сменена дограмата, а това, което вие казвате, конструктивно не може да бъде
Разбира се, когато една сграда, когато една сграда е неустойчива конструктивно, тя не би следвало и да подлежи на програми, на мерки за обновяване, тъй като те ще допълнително ще нарушат нейната устойчивост. Тя може да стане и опасна. А сега тези сгради, които получиха обновяване, бяха ли проверени за конструктивна устойчивост? Искрено се надяваме, че са били проверени, но ако трябва да цитирам номенклатурата, по метода на наблюдението. Тоест, ние нямаме физически измервания, проучвания на устойчивостта на сградите. А това се е в процеса на обследване, се идентифицира състоянието кой на базата да направи, на наблюдението. Кой трябва да направи тази идентификация, тази проверка? Какво става с старите и в какво състояние са старите сгради в България? Многофамилните, защото еднофамилните са по-малък процес. На изпълнение на националната програма това се случваше в фазите на архитектурното обследване, където съответните фирми с права да осъществяват тази дейност правиха, изпълняваха тази задача. Само че според наша оценка и не само наша, на експертната общност, следва да бъде инвестиран доста сериозен публичен ресурс в оценката на цялостното състояние на сградния фонд. Тоест, една извадка от съществуващите сгради би следвало да се провери много по-обстойно, много по-сериозно, така че да си направим сметка действително какви следва да са дългосрочните политики, тъй като това може да представлява, забележете, много сериозен социален проблем. Ако се окаже, че голяма част от тези сгради са конструктивно неустойчиви, ако се окаже, че много хора трябва да бъдат изведени от тези сгради и настанени някъде друга с оглед тяхната безопасност, това действително означава много сериозен публичен ресурс да бъде инвестиран в тази посока. И голям социален проблем. Представете си 10 блока в комплексите или 15 блока в комплексите Младост в София или Тракия в Пловдив да бъдат разрушени. Как решиха проблема в бившата ГДР в Германия? Защото знам, че там има такъв смислен подход. Германците правят нещата както би трябвало. Много е трудно да сравняваме с бившата ГДР, тъй като там собствеността на сградите беше публична преди 25-30 години. И това спомогна сградите да бъдат не само обследвани, но да бъдат и поддържани достатъчно добре. Всъщност проблема е в поддръжката. Не е в самия начин на строителство, не е в метода на строителство, а в поддръжката на сградните фондове. За съжаление, при нас 25 години тази поддръжка на повечето места липсва и това ни кара да се опасяваме, че нещата не са толкова оптимистични. Кого сигнализирате, господин Цанев? Кого сигнализираме? Това е проблем, който се поставя постоянно на експертни обсъждания с участието на всички публични органи на властта, от МРРБ, Министерство на енергетика, Агенция за устойчиво енергийно развитие, всички са запознати с този проблем, но това все пак не е въпрос на сигнал, а въпрос на политическо решение. Програми като националната програма да имат компонент, който да изследва и проучва актуалното състояние на сградите и дали те подлежат да мерки. Приемем, че, и така да завършим. Да приемем, че една сграда има достатъчно дълъг живот пред себе си и може да бъде обновена енергийно. При положение, че свършват средствата от Европейския съюз, как ще продължи този процес в България? Защото всички искат да живеят в сгради, в които плащат по-малки сметки за отопление. Аз честно казвам, не мисля, че средствата от Европейския съюз свършват, но използването на средствата от Европейския съюз е задължително свързано с привличане на допълнителни частни инвестиции в процеса на обновяване. Да, защото те не могат да стигнат за целия фонд. В никакъв случай не могат изключено от уравнението публичните средства да стигнат за обновяване на целия фонд, но така или иначе целта е да използваме публичните средства, за да генерираме бизнес, за да генерираме нови частни инвестиции в поддръжката и обновяването на сградния фонд. От кого могат да дойдат тези инвестиции? Те могат да дойдат както от собствениците, тъй като те имат отговорност на собствениците, така и от задължени лица, примерно по закон за енергийната ефективност, от фирми, които предлагат енергийни услуги, от нови финансови схеми, управители на нови финансови схеми, като примерно ЕСКО договори. Възможности има. Възможности има, само че за да се реализират те, трябва стабилност и ясна визия. Защото при хипотеза на 100% грант за обновяване, няма бизнес, който да реши да инвестира в предлагането на подобна услуга на пазара. Така че първото нещо, за което пледираме, и то би имало много сериозно отношение върху проблема за бедността и чистотата на въздуха, е ясна визия за обновяването на сградния фонд в един дългосрочен период. 2050 година понякога ни звучи твърде далеч, но това е реалистичният период, за който трябва да планираме.